Ипотечни кредити с промоционални условия от Tukoda Bank. Здравейте, вие сте с Бизнес среща, аз съм Таня Кръстева. Предаването ви показваме лицата на българският бизнес. Разговаряме за това, с какви предизвикателства се сблъскват и какво ги вдъхновява да вървят напред. Днес ще ви срещнем с Павел Цветков, който е собственик и управител на производителя на очила Квят. Здравейте, господин Цветков. Здравейте. Преди да започнем разговора, предлагам да видим едно ваше кратко представяне. Павел Цветков е основател и собственик на българската марка очила Квят. Основава фирмата си заедно с баща си през 1991 година, а през 2000 година създава първата си колекция от очила. Завършва висшето си образование в Полша, където учи икономика. Господин Цветков, чухме от вашата визитка, че сте започнали бизнеса си в началото на 90-те години. Да, точно така. Как ви дойде идеята за, предполагам, че в началото за продажба на очила, след това вече за производство? Да, да, определено в началото беше продажба на очила. Ами съвсем случайно някой ми каза, че е много хубав бизнес. Както всичко ставаше началото на 90-те години, всеки нещо ти казва и се получава информация от уста на уста. Нямаше интернет, нямаше някакви информационни предавания като вашето, които са на доста високо ниво. И след като получих такава информация, че това е интересен бизнес, сериозно се заех да намеря производители, да намеря фирми, да направя дистрибуция в България на очила, което отне доста години, докато се реализираха нещата както би трябвало да бъде, но просто съвсем случайно стана, както може би повечето бизнеси в света. А как се финансирахте в самото начало? Ами 90-те години, 91-а, 2-а, 4-а, 5-а, почти нямаше такава дума, финансиране, кредити за истинския бизнес, имам в предвид, и практически с лични средства. Аз и баща ми бяхме изкарали някакви пари от продажба на съвсем друго нещо по това време и отидохме при един производител. Имахме 1000 долара и му казахме, ето, тук имаме едни 1000 долара, дайте ни едни очила. Като нищо не разбирахме, конкретно нищо. Човека се оказа много сериозен, много така помогна ни. До ден днешен поддържаме добри и бизнес, и приятелски взаимоотношения. И практически така започна бизнеса. Без финансиране, самофинансиране. В кой момент решихте да създадете собствена марка очила? Това беше на доста по-късен етап. Някъде около 2000-та година, 2001-та година. Тогава бяхме представители за България на доста чужди, известни западни марки, които ги продавахме в България с доста добър успех. Аз отидох при тях и ги помолих дали имат нещо против да направим някаква бизнес стратегия за развитието на техните марки в България, така че да направим реклама, да се продават техните продукти повече. Съответно, отговорите и от три бяха компаниите, с които работихме, и трите компании ни казаха: България е изключително малък пазар, може да ви отпуснем около 600 долара или марки бяха тогава, като бюджет за реклама за цяла година. А тогава една страница в едно списание струваше толкова за един месец, което беше изключително малка сума. Това беше една от причините. Другата причина е, че всички тези западни марки не предлагаха модели очила, които стават за българския клиент. С какво се различава българският клиент от европейския? Значи в момента продаваме нашата продукция в много държави и наистина всяка една държава има поне една някаква мъничка специфика, която ако човек не я знае, той не може да реализира продукцията си напълно. Примерно, един пример давам. В България мъжете, в България имат по-големи глави.
отколкото италианците, отколкото испанците. Дори ако погледнете статистика или височината на българите, все пак сме по-едри хора. Сега големината на главата не значи повече акъл в главата, разбира се, но главите са ни по-голями. Не можехме да намериме от тези италиански марки, които предлагахме, очила за моя съсед, който сме израснали заедно. Моята глава също е по-голяма. Всички очила ми бяха малки. Съответно, имаше една голяма ниша. При по-възрастни дами, по същия начин, които са по-тежки да ги нареча, също имат по-голяма глава и съответно за дамите също не можехме да откликнем с добри модели. Липсваха още специфики като цветове. Примерно италианци и испанци носеха тогава, говорят около 2000-та година, червени очила, жълти, зелени, докато в България се носеше масово сиво, кафяво, черно. И съответно тези италиански марки ни предлагат от един модел черен цвят. От другите 10 модела няма черен цвят. Има червен, който моя съсед, ако така мога да кажа, не иска червени очила, защото никой не носи червени очила. В днешно време нещата са доста по-разчупени, много пътуваме в чужбина, така че ние също носим тези цветове. Но тогава липсваше продукт за българския клиент. Така че това бяха двете основни причини. Още една причина. Все пак знаех, че България рано или късно ще влезе в Европейския съюз. Тези марки ще дойдат при мен, ще ми стиснат ръката, ще кажат много благодаря, че 10 години продава нашите очила, разработени пазара. И сега обаче ние ще поемем от тук нататък. Така че не виждах бъдеще в бизнеса с тези марки. Някои от тези марки до ден днешен продавам, тъй като са така сериозни хората, но повечето или фалираха през кризата 2008, или в момента се предлагат директно от италианските компании. Това ли беше най-трудният момент за вашия бизнес? 2008-2009 година? Да. Тогава беше най-трудният момент, защото част от тези марки, които ние предлагахме, фалираха. Част от тях станаха много скъпи. Не успяха да се преориентират много бързо. Пазара в България беше, може би не само в България, в много държави изчакваше да види какво ще се стане. Така че, може би, 2009, 10, дори 11 година бяха най-трудни. 2008, в интерес на истината, ни беше най-силната година. А какво се случи с вашата марка очила? През този период и колко време ви отне, за да я позиционирате на пазара? Да, значи подготовката за марката продължи около 2 години. Значи 2001 година решаваме твърдо, ще правим наша марка очила. Април месец 2003 година излезна първата ни колекция. 2 години имаше подготовка на всичко, за да излезне първата колекция. Когато излезна първата колекция, през първите години горе-долу около 15% от целия ни бизнес беше продажбата на нашата марка очила, докато в момента е 90%. През годините нещата се промениха, тъй като работехме основно върху нашата марка. Съответно, сега виждам, че е имало ефект, разбира се, но годините бяха трудни, различни. Особено в началото ни казвах, българска марка, българското не е хубаво, не е качествено. Как спечелихте доверието на клиентите? Само с труд и упоритост. Просто нямаше друг начин. Отблъскваха ни. Първо, нашите клиенти са оптиките в България. Това са клиенти, които ги имаме от 90-те години. В началото те самите бяха много изплашени. Как така български очила? Никога не е имало българска марка очила. В момента има ли друга марка български очила? Смятам, че по-скоро не. Не знам наистина дали има. Ако има, то е някаква много малка, локална или временно се е появила. За момента нямам такава информация.
Но в началото всички бях, и аз също бях много притеснен дали ще успеем. Всъщност вярвал съм винаги, че ще успеем. Но в началото беше доста трудно. Самите клиенти бяха много изплашени, че предлагаме нещо, което нито България има традиции, няма специалисти, никой такова нещо не е правил, а ние решихме да го направим. Как ги спечелихте и с какво успяхте да преборите конкурентите? Ами, първото, което аз в началото си зададох с моя екип и семейство, защото Квят е семейна фирма, зададохме си така нивото, че очилата трябва да бъдат качествени на нивото на западните марки и в никакъв случай да не печелим клиентите с цена, защото цената, каквото и да си говорим, тя се формира от качеството на продукта. Не говоря за огромни надценки. Ние като българска марка имаме много по-малки надценки, отколкото италиански и други западни марки. Така че от тази гледна точка сме на много по-добри цени. Но за нас основно беше качеството. Да направим очила, които да струват поне два пъти и половина по-евтино, отколкото еквивалента на друга марка. И в момента това е, може би, основното нещо, което и тогава ги спечелихме и сега. Но имаше нужда от време. Как протича самият производствен процес? Ако говорим за слънчеви очила, в момента всички зрители ще кажат, че сега е момента да се купуват слънчеви очила. Да, наистина така е. Сега е момента. Но сега сме 2018 година пролета. Ние сме приключили колекция 2019 година пролет. Това значи, че една година по-рано ние трябва да предвидим какво ще бъде модерно, трябва да знаем какви цветове ще се носят, какви материали ще се използват, какво ще търсят клиентите, за да можем да успеем и да подготвим нашите очила да бъдат готови началото на пролета следващата година. Значи процесът протича последния начин. Ние имаме екип, който така прави дизайн на тези модели. Аз така имам думата да затвърда последните модели. По някой път затвърдявам модел, който лично на мен не ми харесва, но повечето хора от екипа или някои клиенти, с които се допитваме, казват, че това е хубаво. Около 4 месеца трае производството на самите модели, защото то е сложен процес. С компютърна програма се изработва, трябва да се купи точния материал, точната бурмичка да се сложи, да се направи точния отвор на очилата. Съответно, едни очила да се произведе не е толкова сложно, колкото един автомобил, но ако човек се замисли, има толкова детайли, които трябва да бъдат сигурни, защото ако, примерно, бурмичката е сложена в пластмасата много близко до металната част, при едно огъване очилата може да се счупат лесно. Всичко това трябва да се предвиди. Около 4 месеца правим мостри на самите очила, прототипи, как ще изглеждат, след което ги тестваме. Аз лично нося няколко чифта, чупа ги дори, когато имаме специални флексове, се наричат, ако използваме нов материал, дори аз самия сядам и разгъвам ги, огъвам ги, докато накрая не ми се счупат в ръцете, за да проверя колко клиента ще може да бъде да ги използва. И след това, когато ми изпратят рекламация, че даден модел е счупен, аз знам с каква сила той е бил нарушен. Колко модела имате в момента? Модела, мога да кажа, позиции очила, защото един модел е в няколко цвята. Около 220 модела, позиции слънчеви очила имаме и около 880 диоптрични рамки. Това е внушително. Да, около 1000 позиции. По какво българските очила в момента се различават от тези, които се произвеждат на Запад и как предусещате модните тенденции за следващата година? Това с предусещането от една страна е лотария,
Дори мога да кажа един случай, един наш колега ми каза веднъж, абе защо не поръчваме само най-хубавите модели, а поръчваме някои, които не са толкова хубави. И аз му казах, аз ако знаех кои ще са най-хубавите, аз нямаше да говоря с теб в момента. Така че до някъде опита оказва най-голямо влияние, защото все пак виждаме тенденции, виждаме на къде се развива света, кое ще е модерно следващата година, дали ще е високосна или не, дали ще се търси златни елементи или сребърни, всякакви аспекти. Допълнително около 6-7 месеца преди да настъпи годината, знаеме кой цвят ще бъде модерен за годината. Това е всички производители на платове, на дрехи, по същия начин правят необходимите проучвания. Ние правим по същия начин тези проучвания. Но може би вече натрупания опит и нюх, някакъв търговски, професионален нюх, какво ще бъде модерно следващата година. А тази година какво ще е модерно? Тази година ще е модерно или вече е модерно, както всяка година, всичко, което ни отива. Разбира се, това е изтъркана фраза. Модерни са големите очила. До миналата година бяха модерни пластмасовите очила. Тази година модерни са комбинация между пластмаса и метал в очилата. А мога да ви издам една тайна, която никой не я знае. Следващата година ще бъдат модерни или по-модерни ще бъдат металните очила. Съответно, ние в следващата година, 2019, ще имаме повече метални модели. А къде е физически фабриката, която сглобява всички тези части, за които значи, говорите? Ние правим самия дизайн на очилата, измисляме стратегия, така да се каже, даваме живот на самите очила, на самата колекция. И това е нашата основна дейност. Не се разпиляваме в производствения процес като процес. В общи линии работим с около между 7 и 9 фабрики, които се занимават изцяло с това. При тях идва фирма като нашата производител, която казва, искам да ми бъде сглобен този модел по този начин. Можете ли да го направите? Ето, ние ако си закупуваме материалите от Италия, от Франция, от Германия най-вече и даваме във въпросната фабрика или въпросните фабрики да ни направят този модел. Като самото сглобяване на очила е сложен процес, защото има различни типове материали. На едно място се прави само метал, на друг се прави само пластмаса и то определен вид ацетат. На друго място се прави по друга технология впръскване на самата пластмаса от гранулки се получава. И това е нещо, което аз мога да го нареча, че това е отделен бизнес. Ако ние имахме фабрика за сглобяване на очила, ние нямаше да правим дизайн. Не може да се правят според мен и двете неща перфектно. Къде се намират тези фабрики? Правили сме в Италия, правили сме в Полша. В момента правим всичко в района на Хонг-Конг, защото по-добри специалисти от тях аз лично в света не съм видял. Коя година започнахте да излизате на печалба? След като създадохте собствената си марка? Може би не мога да кажа точно печалба от марката, кога излезнахме, защото паралелно продавахме и други марки очила и практически голяма част от средствата, които сме изкарали от западните марки, сме влагали в нашата марка очила. Може би това е бил момента, когато сме започнали да продаваме повече наши очила, отколкото чужди. Трудно ми е да кажа, нямам точната статистика в момента, но може би поне 6-7 години са минали. Кой етап от производството е натоварен с най-големите разходи? Най-големите разходи, може би те са постоянни. Най-голям разход имаме при закупуване на материали, защото те са най-скъпи всъщност. Самото сглобяване не е скъпо. Самия дизайн
Това са заплатите на нашия екип, които са постоянни. Ние практически цяла година правим дизайн на очила. Не е така, че сядаме една седмица и колекцията е готова. Колко е голям вашият екип? 20 човека. Да, не е голям, но мисля, че правим нещата с голяма любов и от сърце. Какъв дял имат рамките и съответно слънчевите очила? Ами, горе-долу около 25-30% са слънчевите очила. Около 70% са диоптричните рамки, тъй като слънчевите се продават половин година, а диоптричните се продават цяла година. Интересна стратегия или подход по-скоро сте предприели с продажбата на очилата. Вие нямате собствени магазини. Не, не. Защо взехте това решение? Ами, както казах и за самото сглобяване на очилата, според мен това са различни части от бизнеса. Един магазин има едни специфики, които са коренно различни от дизайна на очила. Малко е трудно един дизайнер да го накарате да седи да продава очила на краен клиент. Той трябва да знае специфики, които трябва да знае един оптик-специалист. Оптика, според мен, е специалиста, който трябва да предлага на крайния клиент очилата. Нашата задача е ние да направим хубави очила, да обясним на оптика какво сме направили и за кой клиент са измислени и създадени тези очила. Може би, поне аз така смятам, че трябва човек да бъде добър в едно нещо, да не се разпръсква на много, в много посоки. Така че нашата цел е да бъдем добри, да правим хубави очила. Вече друг ще ги продава, друг ще ги сглобява. Но ние отговаряме за нашия продукт. Това е наш продукт, защото ние сме производителя на тези очила и под всеки един модел ние се подписваме. Ако вие си купите очила и те се счупат, аз съм виновен, не оптика, не някой друг. Как виждате развитието на компанията? Ами, надявам се да бъде все по-добре и по-добре. Имаме през последните години доста успехи в чужбина, тъй като нашия продукт е доста стилен, доста така икономически съобразен с различните пазари. Като българска компания с по-малко разходи, отколкото италианска или западна компания, ние може да направим същия продукт на по-ниска цена. Така че до някъде имаме дори два пъти по-ниска цена, отколкото западен продукт. Въпросът е, може би трудностите са, че ние сме българска фирма. Това срещаме навсякъде. Ние, примерно, продаваме нашите очила в Италия. Някакви предразсъдъци се появяват? Да, по-скоро, ако вие отидете в магазин и си купите италиански очила, няма проблем. Но ако си купите български, тогава вече е проблем. Защото никъде няма български очила. Дори сме имали един така случай в Гърция. Жена си купува наши очила, супер доволна, възхитена, прекрасни са. На другия ден се връща в оптиката и иска да си ги върне. Защото е прочела в интернет, че са български. И съответно очилата са върнати, защото не желая да носи български очила. Но това е един единствен случай. Много често в държави като Англия, примерно, където продаваме, тях не ги интересуват какви са очилата. Те пипат, виждат качеството, виждат моделите, харесва им за техния пазар, тях не ги интересува. Докато, може би, в източния блок е по-трудно, примерно в Румъния, да продаваме българска марка очила. А и другото, което е, че ние не се крием с това, че сме българска марка очила. По-скоро това е нашия плюс и с това се хвалим. Пожелавам ви успех. Благодаря. И на външните пазари. Благодаря. Благодаря и аз за интересният разговор, господин Цветков. Благодаря и на вас, които бяхте с нас. Ако искате да споделите вашите впечатления, може да го направите на нашата Facebook страница. Ще се видим отново на следващата бизнес среща. Финансиране от Токуда Банк. Решение за вашия бизнес.